Това е яденето между две закуски. Огън къба. Дъжда, бомбони и реки от Не! шоко, зайци И сладолед. Кленом сироп като водопад. Пад. Аз искам да живея в този Сладък град. Здравейте! Вие сте шоуто, смейте се и пейте. Тук при нас са Пенка и Словенка. Здравейте! Как се чувствате като гости в нашето шоу? О, Боже! Толкова добро! Направо искам да крещя. Пенка, вие какво ще кажете? Словенка каза нейното мнение, а вие? Гледах само за деня. Браво! Явно тя много не харесва шоуто, но явно го обича, защото дойде.